Продължаваме от студиото на предаването Делници. Сега тук при нас е Еньо Савов. Добър ден, добре дошли. Доктор по международно право, но и кандидат за 49-я парламент на Република България от БСП за България. 23-ти мир е мястото, където вие ще се борите за влизане в парламента. Имам надеждата, че може би ще стане, защото сте на второ място. Господин Савов, нека да започнем най-напред разговора с един въпрос, който винаги така ми е интересувал. Защо според вас в днешно време младите така започнаха наистина сериозно да се отдалечават от политиката? Вие бяхте кандидат за депутат в един много по-преден парламент и сега отново се завръщате след кратко мълчание. Промениха ли се нещата, за да кандидатствате отново? Първо, здравейте, благодаря за поканата. Наистина вълнението е голямо за мен отново да бъда тук при вас. Благодаря. Бих си позволил да разделя въпроса ви на две части. Едната е личната, другата е общата за младите, защото наистина младите и политиката са оксиморонни в момента. Два противоположни бряга, всеки бяга, не се интересува, не чете достатъчно и бих използвал, че вече младите са аполитични. При мен ситуацията се случи така, че наистина преди 5-6 години, когато за първи път бях в листа, научих много неща, видях много възможности, беше интересно за мен, бях, разбира се, в доста по-задна позиция, така с 10 места назад, но трябваше доста да положа усилия, за да мога да бъда на днешното доста по-добро класиране, в доста по-голям опит, който съм придобил и експертиза, което беше важно за мен. Все пак младите в политиката трябва да са убедени и то да отстояват това тяхно убеждение, че бъдещето е при тях. И най-вече ние очакваме млади хора, ангажирани с позиции, млади хора с предложения за развитие на обществото, на живота в страната. Така е, точно така е. И тук ще си позволя да говоря в качеството ми на заместник-председател на Софийската градска организация на Младежкото обединение на БСП, нещо, което на мен ми даде много, защото попаднах в един екип на млади, интелигентни, качествени, интересни хора, които доста ме обогатяват и мен и надявам се, и аз съм им полезен. Но това, което искам да кажа, че от тази сплав се получи една като снежна топка от склон, която става все по-голяма и по-голяма. И повярвайте ми, виждам синдрома все повече... Синдрома на търкалящата се точно топка, така, да. Все повече млади хора, които им е интересно и то всякаква възраст. Ние имаме наскоро завършили студенти, които искат да станат членове, хора, които през сайта на БСП се записват, така че с малко, както казахте, може би мълчание, затишие, ние вече имаме една нова тенденция и ново младо поколение, което иска реализация. Само по въпроса за бързите резултати, което всеки млад човек иска, повярвайте ми, вече все повече млади хора си дават сметка и тези, които остават са такива, какво още трябва да подобрят, какво още трябва да научат и какво повече трябва да изварят по пътя си, за да се захванат за политика, за да не стигаме ситуации, в които неподготвени хора влизат и представляват държавата ни, от което всички ние страдаме. Аз си мисля и нещо друго, че напоследък младите хора така не искаха да се занимават с политика, защото това, което виждат от медийното присъствие на политиците от парламента, на политическите партии, не беше много приятно. Може би нещата трябва да се променят, защото вие, когато влезете в парламента, вие ще създавате закони, наредби, постановления, по които трябва да живеят вашите деца и следващите поколения. Затова отговорността трябва да бъде много сериозна. Точно така е, точно така е. Напълно съм съгласен. Колкото и нескромно да звучи, аз си натрупах тухличките за една стабилна основа, защото включително минах през Народното събрание. Трябва да санирате изградата. Като експерт трябва и да санираме сградата. Ние направихме само едната част, предстоят останалите крила, живот и здраве. Но извън шегата, наистина напълно прав сте, че трябва да има стабилна основа, да бъдат подготвени хората, тези, които влизат, за да можем да имаме спокойствие, че законите, че изпълнителната власт, съдебната, са от хора, които са подготвени, готови, каквито съм убеден, че има млади. Може би младите хора бяха отблъснати от политиката, защото не им се даваше достъп до вземане на решения.
те бяха приоритет на така по-старото поколение, на хората с по-голям опит. Това е груба грешка. Абсолютно, абсолютно. Те седяха повече като едни штурмоваци, хора, които да участват по кампания, хора, които да разнасят агитационни материали, да носят тениски, да бъдат използвани на първа линия, но когато вече трябва да се гласуват политики, трябва да се участва в тях, те оставаха изключени. Но има и още един друг аспект. Да не забравяме, че имахме една много особена политика в последните години, може би, да не кажа едно десетилетие и малко отгоре, в което политиката беше доста принизена. Така е, началото да. се говореше с едно умиление за това било българина, това било мисленето на хората, тези политици са по-близко до типичния българин, те не говорят високопарно. Обаче какво се оказа? Че ние станахме малко като вицовете за Байганю. Едно елементарно поведение, обаче на неподходящи места, защото едно е в кръчмата, друго е да потупваш лидери, премиери, външни министри по рамото и да се биеш едва ли не по гърдите, да кажеш българ, българ. Младите хора са и малко объркани. Ето, вие сте представител на БСП. Обаче има една друга партия, която се обявява за ляво-дясна. Имам предвид, Продължаваме промяната. И може би ще бъдат объркани младите хора, на къде да се ориентират. А по принцип, младия човек е ляво-ориентиран. Точно така. Това не е мое заключение, това е световно изследване, което се повтаря непрекъснато. Точно така е. Точно така и все повече млади хора мислят ляво. Това е огромната отговорност на Българската социалистическа партия да привлече с идеи, с модерна визия, с модерно излъчване. И това е огромната отговорност, която младите се опитваме понякога сполучливо, понякога с затруднения да постигаме. По отношение на все пак новата партия Продължаваме промяната, мога да наричам още така, тя наистина представи една група от млади хора, интересни хора, подготвени хора. Те управляващите бяха сравнително млади на фона на точно всичко така, това, което точно сме така, виждали но, през годините. Да. Но имаше и хора, които наистина се прилича, че може би са избързали с избора си и ранното им включване в правителството, защото това изисква много. И човек трябва да е готов и за саможертвата, както повечето хора очакват хубавите и плюсовете на едно управление, влизане в изборна позиция. Имаше една песен, ще я перефразирам, за да ви помоля да споделите с вас как ще така притъпите болката отляво. Хубава песен, наистина, и за съжаление актуална, поради многото болка в ляво, която се събира. Все пак сърцето си остава отляво, както и социалистическата партия и нейната нужда. Редки изключения има и отдясно. Пожелавам никой да няма освен любовни болки, които по-бързо да минават, не здравословни. Но отново извън шегата, болката отляво и проблемите отляво наистина са сериозни. Целта каква ще бъде вашата, влизайки евентуално в бъдещия парламент, но преди това вие трябва да мотивирате хората да гласуват за вас. Как ще го направите? Въпросът ви кореспондира с миналия. Амбицията ми за влизане в парламента и в листите като цяло, дали ще влеземе, знаете, че зависи от доста фактори, аз ще работя активно за това, но трябва да се покаже, че не е само болка отляво, а и красота, смисъл, мисъл, подготвеност, знания. Нещо, което се бориме да покажем като младежи, като хора от партията, че БСП е жива, тя не е само в криза, тя ще използва тази криза като една възможност, тази кампания, като идея, в която ние да покажем тези възгледи, които са наистина интересни и за младите хора, и за обществото, не само шаблоните, да излезем извън тях. Това ми е мотивацията като лична цел, както вие казахте, доктор по международно право, ясно е, че външната политика също ми носи една известна болка. Аз ще ви помоля да поговорим и за нея, но какво ще направите? Ето, последната социология показва, че БСП има малко над 7%. Нещо, което не се е случвало от много години. Една партия със стабилно присъствие в българския парламент сега е четвърта, пета сила. Да. Пета политическа. Mm-hmm. Крайно незадоволителен резултат. Крайно незадоволителен. Какво трябва да се направи? Защото все пак, може би, хората ще ви питат, когато ходите на срещи с тях.
трябва да се върне на първо място диалогът с хората. Нещо, което бяха поставени на няколко пъти основите. Последното се случи преди два дни само в университета по строителство и геодезия. На градската организация направихме едно общоградско събитие, на което дойдоха водачите на листата, градския председател, някои от кандидатите за народни представители. И наистина се показа една енергия. Върна се вярата в хората, така че те да излизат с усмивка, с емоция, с радост и готовност за битка. Така че трябва да се покаже тази готовност за битка и за действие, така че да се види, че партията е жива, а не е загиваща. Като конкретни действия. Да. Да се върнем към хората, да чуем техните проблеми реално, да се започнат реални политики, които да бъдат изпълнявани, а не само хвърляни в общи позиции. И най-важното, да изясним кой е врагът ни. Че врагът не е вътре в партията, а врагът е извън партията. И ние заедно само можем да побеждаваме, защото партията ни, знаете, хора са умирали за нея, хора са се борили, били сме гонени, били сме обиждани. Особено и как сега в навечерието на 3 март, националния празник, утре може би ще говорим много дълго по този въпрос. Но аз искам да ви върна към дневния ред на хората. Денят на обикновения човек, където днес разбираме, че от производителя до магазина цената на сиренето се увеличава 91%, почти 100%. Това е проблем. Да, как ще се приборим с тези неща? Не ви ли се струва, че вече така лозунгите, високите фрази за бъдещето вече не са необходими? Хората искат конкретни действия и дела. Искат да живеят в настоящото и да се чувстват добре в това настоящо. Да могат да обслужват основните си нужди, да могат да живеят добре, да си купуват качествена храна, да ядат качествена храна. Сега знаете, че имаше доста проблеми, които се случиха напоследък в икономическия сектор и съответно предлагането на тези продукти. Така че се видя, че имаме огромна наценка, обаче тя не е базирана върху качеството на продукта, а изцяло от гледна точка на печалбата. Имаме проблем с търговските вериги. Ние българите като че ли обичаме да се крадем един друг. Точно така, точно така. Ние нагледаме на моменти голямата картина, която е общото благо. Защото ако вие сте добре, съответно я ще бъда добре. Ако вие имате възможности, вие ще идвате да купувате в моя магазин. Така че стимулирайки икономиката взаимно, ние ще бъдем по-добре. Конкретно за млечните продукти, вие казахте, знаете, че имаме огромен проблем с добитъка. Той намалява все повече. Ние стигнахме до там, че очакваме други държави да правят инвестиции за кравеферми, за свинеферми. Имаше наистина доста болести, които бяха по животните. Има проблеми с европейските политики, които ние не успяваме винаги да извоюваме в до крайен успех да стигнем в своите политики, така че да се постигне това. Но намаляването на цените е основен проблем. И съответно влизането на българските продукти на пазара за сметка на вносните. Много пъти БСП е говорила за български щанд с български производители, с цени доста по-ниски от тези, които са вносните, защото там нямате транспорт, нямате разходи, нямате наценка, нямате човек, който трябва да си купи яхта. Трябва ли според вас да се помисли малко за развитие, ако мога така да се изразя, на социалната икономика, икономиката, която ще помогне на обикновения човек? Разбира се. Разбира се, че трябва да се мисли за социалната икономика, но като цяло икономиката е свързана. Това е верига от въпроси. Знаете, че здравеопазването е проблем. Знаете, че спорта е проблем като форма на превенция. Знаете, че осигуровките, знаете, че все повече млади хора... Ние трябва да направим отделни срещи за спорта. Абсолютно, абсолютно. Подсказвам теми, така че ще се радвам. Ами, общо 5621 са кандидатите за депутати в 240 местният парламент на Република България. Какво ще направите, за да бъдете един от тях? Като за начало ще раздам максималния потенциал, който притежавам на предстоящата кампания. Срещи с хора, разговори, ясни политики за международни отношения, за образование, за млади хора, младежки политики, които изготвяме и с останата част от младежкото обединение. Разбира се, ще участвам навсякъде, където бъда поканен, дали ще е дебат, защото в крайна сметка аз вярвам, че така в политиката целта ни е една и съща, но с различни способи.
Ние имаме по-леви политики, другите партии може да имат по-централни, по-десни, но идеята е България да бъде по-добре. Това е основната ми мотивация, която да бъде не себе си, аз имам и квалификации, и работи. Желанията да се върнем в основата на народен представител, човек, който ще представлява хората, които са го избрали. И връщайки се на нещо по-рано, което говорихме, мотивацията ми. Хората, които се зарадваха на моето класиране, ми дават силата да продължавам, защото една кампания е трудна. Хората са уморени, това са поредни избори. Така че не искаме да я натежаваме с кухи лозунги, кухи идеи, а те да бъдат облечени. Така че това, за което аз мога да гарантирам. За каква външна политика ще настоявате, ако влезете в българския парламент и какви каузи трябва наистина да бъдат в основата на дневния ред? За външната политика отново ще цитираме песента с болката. Голяма болка ми е за външната политика. Защото от години тя се разрушава. Да. Систематично, с малки изключения, външната ни политика е поварявана в не съвсем подготвени хора. Тя е доста голяма степен клиентелистка. Тя гледа или наляво, или надясно, или на юг, или на север. Без да гледа в центъра интереса на България какъв е. Виждате, че Германия има гъвка външна политика, а има социалистическо правителство. Виждате една Испания. Виждате сумати държави, дори в конфликтите, които се случват, дори в кризисни ситуации, те изхождат от интереса си. Ние оставаме с впечатлението и народа, това е масово, което се избягва като дневен ред на политиците, а това е дневен ред на народа ни. Гледа интереса, който да не е от България навън, а е отвън към България. Закупуване на самолети в не съвсем конкретен момент, взимане на политики, които са гласувани от Народно събрание, но след това не са били изпълнявани и така нататък и така нататък. Няма прозрачност и няма яснота. По-скоро става външния министър един администратор, отколкото стожер на политики. Така е, но ето, сега не искам да се спираме в детайли, защото има една среща на G20 в Индия в момента. Аз не знам и какви ще бъдат резултатите от нея. Започват да се чуват и различни мнения от страна на Съединените американски щати за войната в Украйна. Вашият анализ на всичко, което се случва там и позицията на България, защото вие ще трябва по тези въпроси да имате собствено мнение. Точно така. На първо място огън не се гори с гориво. Така че всякаквата военна помощ и въоръжаване, на която и да е било от страните, тук не става дума само за едната, говори и за двете, съответно тези оръжия трябва да бъдат използвани и те ще доведат до повече разрушение и смърт. На първо място. Второ, дипломация. Тя трябва да бъде водеща. Направиха се плахи опити, сега има изгледи за засилването им. Знаете, че първо Анкара се опита да направи една среща. Тя имаше... Това предстоят избори на 14 май. Предстоят и избори, точно така. Там конфликта трябва да бъде разрешен час по-скоро. Войната не може да бъде толерирана по никакъв начин. Ясен е интерес на военно-промишления комплекс, ясен е интереса на алианси и съглашения и така нататък, но тук става дума за човешки животи. Не може в 21 век хуманитарната нация, която е светът, Вие много добре знаете, че когато загине един човек е трагедия, но когато загиват хиляди е просто една статистика. За съжаление, абсолютно вярно. Но само исках да кажа, във връзка с външната политика, това, което отбелязахте, вие казвате Индия, нали, където ще съберат G20. Да. Ами ние какви отношения имаме с Индия? Ето един въпрос към Външно министерство. Защо не, въпросът днес беше зададен дали ще стане посредник Индия между Съединените американски щати и Русия. Това е въпросът, на който очакваме отговор. Така, и продължението на въпроса трябва да бъде къде е България в отношенията си с Индия. Държава, с която сме имали традиционно добри отношения, държава, която в момента е водеща икономика, в която ние все още се забавяме с темповете си, гледайки само в една посока. Аз не казвам, че не трябва да се гледа в дана посока. Казвам, че трябва да се гледа всички посоки. Да, но все пак трябва да се запазва и неутралитет по особено важните въпроси, за които ние не можем да влияем и не можем да вземем никакво отношение. Можем да коментираме, но
все пак богатите държави са за това богати, защото диктуват и на по-малките политиката. Какво би трябвало да направи България, за да наистина да вземе една твърда позиция? България трябва да си намери съюзници. Тя трябва да има лоби, така да се каже, малко по-жаргонно, така че да има подкрепа и в Европейския съюз, и в други международни организации, където членува. Вие казвате за G20, вие казвате за Индия, казвате за Щатите. Ние се опитваме, но като че ли не сме на тяхната маса. Макар така че е, виждате, че и по-малки и бедни държави от нас успяват да намерят своя път. Дали под формата, както беше Вишеградската четворка или някаква друга задача, но не е невъзможна. Не е невъзможна задача. Просто трябва работа. Не трябва да бягаме от работа, ако искаме резултати. Ето сега на вас ще ви задават много въпроси с това как ще се приборим с тази висока инфлация. Мисля, че даже и вашата лидерка Корнелия Нинова днес каза, че основната задача е борба с кризата. А дали ще се успее, вече зависи от начина, по който вие ще предприемате съответните решения и законопроекти. Така е. Тук въпросът трябва да се раздели каква роля ще има първо БСП след изборите. Дали изпълнителна, дали опозиционна. И каква ще бъде ролята на младите? Каква ще бъде ролята на младите? Младите, разбира се, искат бъдеще, което да ги задържа в родината им, бъдеще, което им дава възможности. И най-важното, което казахте, гражданско участие. Те да имат гласът, който да бъде чуван. Налагаше ми се... Защото в българския парламент има хора, които са по 30 години там. Точно така, точно така. Има много млади хора, това исках да кажа по друга линия. Миналата година доста обиколих България и се срещах основно млади хора в началото на висшето образование или края на средното си образование. Бях изумен колко подготвени, млади, желаещи, горящи хора са това. Да. Някои бяха в училищни парламенти, други не. Но с такова ядро аз съм убеден, че българската политика ще просперира, защото младите им е омръзнало да се използват тези скандали, да се губи и ефирно време, и парламентарно време, да се слагат играчки на трибуната, да се принизява дебата. Те искат реални резултати. Вече живеем в доста по-материално общество, което иска резултати, а не общи приказки. Непрекъснато говорим за апатия от страна на младите хора, но това вече не е вярно. Защото на мен лично ми се струва, че младите хора осъзнават, че те трябва да ръководят вече тази държава. Това е едно поколение, което израсна при други условия, с други виждания, с друг умствен багаж, ако мога така да се изразя. Така е. Особено моето поколение беше поколение, което израсна в един постоянен преход. Да. Така че ако мога с едно изречение да кажа, младите искат да спре този преход. Вече да видят какво е да не си в преход, а да си в стабилна държава. И трябва да направите така, че да не ви неглижират по-старите в политиката. Точно това се бориме, понякога успешно, понякога по-мъчно, но резултата, вярвам, ще бъде успешен. Какви задачи ви поставят избирателите от 23-ти мир? Ами, на първо място да ги виждам след това, ако е успешен резултата след изборите, да се срещаме, да чувам техните проблеми. Знаете, че те са от напълно битови, къде е поставена една кофа, през големите проблеми за Панчаревското езеро, защото аз там съм районен председател и отговарям доста сериозно за всичките села, които са и проблемите, които са, защото имаме в задния си двор едно богатство в лицето на езерото, което обаче не се поддържа достатъчно добре. Това за да се случи... Банята там? Банята се възстанови, започна да се ползва като спа център, така че тя е обаче на концесия, мисля, че. Знам, че в банки е по същия начин, така че по тази линия започваме да използваме тези богатства с минералната вода на София. Но въпросът е, че какво иска един млад човек? Той иска да има къде да живее, да е чист въздуха му, да има къде да спортува,
да е здрав, но здравето вече младите хора доста се интересуват не само от болестите, ами как да има превенция от тях. Нали? В момента се чете доста онлайн. Те искат да са здрави, а не когато се разболеят да намерят решението. Така че защото превенция... ние в България малко сме скарани с профилактиката. Точно, точно. Това е много важно, защото профилактиката е огромен процент от решението на заболяванията. Все пак младите са... трудно се привличат от политиката. Вас какво ви привлече, че вече втори път сте кандидат? И то през доста години. Така е, така е. Привлечеме това, че само по този начин човек може да даде обществения си дълг. Защото най-лесно е да плюем, да се оплакваме, да идентифицираме проблеми, както е модерно да се казва, обаче да не даваме решение. И понеже през годините съм си мислил, виждал съм нередности, смятам, че имам с какво те да допринеса, да помогна да бъдат разрешени, но и не само. Реших, че това е пътя, по който в политиката си в най-чистия вид могат да се решават проблеми, защото всичко е политика. И ще разберем дали това ще се случи на 2 април. Сега искам да ви благодаря и да ви пожелая успех. Благодаря. Ще ви поканим отново, разбира се, да продължим този разговор в детайли. Още веднъж ви благодаря. Еньо Савов, кандидат за депутат, който ще се яви в 23-ти многомандатен избирателен район тук в София. Второ място в листата, доктор по международно право. Успех. Благодаря ви. Благодаря ви.